Добър вечер и със спортните новини. Берое ще изиграе контролна среща с Локомотив Горна Оряховица по време на паузата в шампионата заради двубоите на националните отбори. Матчът е насрочен за 10 октомври от 11 часа на спортна база Берое. Също в събота от 11 часа контрола ще изиграе футболен клуб Верея. Старозагорци ще гостуват на елитния Локомотив Пловдив. Баскетболен клуб Берое започва новия сезон тази събота като домакин на вице-шампиона Балкан Ботевград в двубой от първия кръг на Националната баскетболна лига. На 15 октомври старозагорци ще направят своя дебют и в Балканската лига, като в Общинската спортна зала ще гостува шампиона от миналия сезон Сигал Прищина. В последната си контрола от предсезонната подготовка баскетболният Берое надделя с 64 на 61 точки като гост над гръцкия Кавала. Според старши треньора на старозагорци Любомир Минчев, отборът е по-добър в сравнение с миналата година, но не трябва да има и свръх очакване от страна на феновете. Новия сезон Берое започва на 10 октомври, когато в Общинската спортна зала ще гостува вице-шампиона Балкан Ботевград. Подготовката мина добре, с едно единствено изключение на Тенчо Тенчев, който беше така 20 и няколко дена извън тренировки заради заболяване на бъбрека. Него имаше проблеми и трябваше да спре да тренира. Всички други тренираха добре, бяха здрави и смятам, че направихме една добра подготовка, което е базата, основата за представянето на отбора тази година. За това, като казвам, че тази година отбора ни е по-добър, искам веднага да кажа, да нямаме някакви свръхочаквания. Да, добър е на базата на това, което е било в последните две години. По-добър. Самия говоря като клуб Берое. Целта, поставена от ръководството на клуба, е по-добро представяне от миналата година, когато старозагорци завършиха на 6-то място в редовния сезон. Най-хубавото в нашия случай е, че така както и Любомичев каза, ние няколко години успяваме да се развиваме в позитивен тренд. От тази гледна точка, това представяне миналата година, което направихме 6-то място, би трябвало да бъде прескочено. Значи, нашата цел е по-добре от миналата година. Това е и като цяло визията ни за клуба. Ние трябва да се развиваме, трябва да направим тази година нещо повече от това, което сме направили миналата година. На 15 октомври старозагорци ще направят дебюти в Балканската лига. През новия сезон билетите за мачовете на баскетболния Берое ще бъдат на стойност от 3 лева за ученици до 18 години и 5 лева за всички останали. Ще има абонаментни карти за целия сезон на стойност от 50 лева, а деца до 14 години ще могат да влизат в залата само с придружител. Спортен клуб по таекондо Августа спечели общо 12 медала при участието си на международния турнир за купата на кмета на град Петрич. Надпреварата, която бе за деца и кадети, бе първото състезание през старозагорските таекондисти от новия сезон. Над 180 състезатели от България, Финландия, Гърция и Македония взеха участие в първото издание на международния турнир по таекондо за купата на кмета на град Петрич. Надпреварата бе за деца и кадети, а възпитаниците на Старозагорския спортен клуб Августа спечелиха общо 4 златни, 1 сребърен и 8 бронзови медала. Да, доволни сме, 12 медала, 4 шампиона имаме. Тези категории, които исках да взема всяка цена, ги спечелихме. Спечелихме 33 при децата, 40 кг и 37. Мисля, че бяха едни от най-трудните категории. Играхме срещу национални състезатели на някои държави, примерно на Гърция. И като цяло децата играха добре. Можеше да спечелим още 1-2 по-високи медала, но това е максимума. Отидохме с голяма група начинаещи деца. В същото време част от нашите състезатели пропуснаха този турнир. Беше в Петрич, локацията е доста трудна да отидем до Петрич. Пътувахме до София, после до Петрич и бяхме с половин отбор, да кажем. Голяма част бяха начинаещи и съм доволен. С златни отличия от международния турнир по тайкондо в Петрич при децата се окичиха Павел Бояджиев до 33 и Денислав Желев в категория до 40 кг в клас А и Атанас Атанасов до 21 кг в клас Б. При кадетите шампион в категория до 37 кг стана Даниел Ладжев. Старозагорския клуб завоива още 5-то място в отборното класиране в клас А и 4-то в клас Б. Следващото състезание пред възпитаниците на спортен клуб Августа ще бъде международния турнир по тайкондо за деца и кадети София Open, който ще се проведе на 31 октомври в столичната зала фестивална. Спортен клуб Недю Ранчев спечели 3 бронзови медала при участието си на международния турнир по джудо Янко Димов. Надпреварата се проведе в спортната зала на стадион Локомотив в столичния квартал Надежда.
Над 300 състезатели от България, Сърбия и Македония взеха участие в международния турнир по джудо Янко Димов. Над преварата, която се проведе в залата на столичния стадион Локомотив, бе за джудисти от всички възрастови групи. Спортен клуб Недю Ранчев бе представен от 7 свои възпитаници при юношите и девойки младша възраст, които завоюваха общо 3 бронзови медала. Доволен съм с млад отбор участвани, млади състезатели, някои от които за първи път участваха на турнир, и то международен турнир. Имаше македонци и сърби, по някои отбора от двете държави. Мисля, че децата се справиха добре. И за млади състезатели едно обещаващо начало, една добра проверка за по-нататъчните тренировки и началото на състезателния сезон. До бронзовите медали при девойките стигнаха Радослава Андреева до 44 и Деница Ганева в категория над 57 кг, а при юношите за отличието се пребори Гошо Грозев при 60 кг-овите. Следващото състезание пред старозагорските джудисти ще бъде национален турнир в Сливен, който ще се проведе на 24 октомври. С това се разделяме от дежурният екип. Спокойна вечер!